Народната певица Олга Борисова е носителка на грами и от 50 години е солистка на най-именитата фолклорна формация – Мистерия на българските гласове, със стотици концерти в целия свят. Село Дюлгири дойда, стойно ми мале мо, стойно ми мале мо, ме шаре на чишма да правя, стойно ми мале мо, стойно ми мале мо, ме. Наш гост е Олга Борисова. Коя песен най-много сте пели? Ами, това е песента «Току-що изпях». Тя е като моя визитна картичка. Всички деца, ученици я пеят. Защо поколението под 30 години не слуша нашият фолклор? Малко не съм съгласна с вас, защото имаше един период от време, в което аз бях много отчаяна точно за това, за което вие говорите, че младите не слушат, че фолклора в България едва ли не загива, че загиват традициите. И това го изживявах и страдвах го. Но сега участвам в много журита на фестивали фолклорни в България и съм много-много обнадеждена, много окуражена, защото много млади хора се явяват. От малки, от деца, които са предучилищна възраст, до ученици в музикалните училища, младежи и вече възрастни над 80 години. Така че аз мисля, че българският фолклор никога няма да загине, защото нашия народ е гениален да създаде такова певческо изкуство, с което ние, казвам, ние в момента имам предвид мистерията на българските гласове и солисти, изправихме света на крака. И аз съм се чудила в началото от сцената, гледайки, че на първите редове хората плачат. Отначало казах, но защо плачат? Много вече в процеса на работата на тези пътувания разбрах, че нашата народна песен носи невероятна енергия. Тя те зарежда или да танцуваш, или да бъдеш весел, или да заплачеш. Така че ние ще се върнем към себе си, към корените си. Това не може да изчезне. Къде сгрешихме в представянето на народните песни пред широката публика? Когато ние излизаме на сцената, ние винаги се стремим да даваме всичко от себе си, на което сме способни, което можем. И така по реакцията на публиката винаги разбираме как сме. Дали сме изящни, перфектни, дали сме добри. Но сигурно някъде има и големи забежки, които в момента се получават. Да речем един стремеж да направиш нещо модерно, а то не излиза модерно. Излиза нещо смесено, нещо кичозно, нещо не се получава. Кой е най-големият ви провал? Много сложен въпрос. Много сложен. Ами, мисля, че лично за мен най-големия ми провал е последния проект на Мистерията на българските гласове с музикалната къща Шуберт. Хубаво е да се правят нови, модерни неща, но те трябва да бъдат много балансирани. А с това, което се захвана Мистерията, за мен е пълен провал, абсолютен провал, защото Мистерията на българските гласове не е създадена вчера. Тя е създадена от поколения певци, певци, които са еталони на България. Това е Янка Рубкина, Калинка Вълчева, Павлина Горчева, Кремена Станчева, Надежда Хвойнева. Ще пропусна някои поколения композитори. Ние имаме прекрасни композитори. И изведнъж Мистерията се стопи. Този хор не е това, което ние създадахме. Този хор звучи по много обикновен начин. Каквито и модерни неща да прави, публиката сама ще покаже кое харесва и кое не харесва. Това аз го приемам като провал. Не се получи това, което вие бихте да, искали. Да, не се получи. Продава се коня пехливана, продава се коня пехливана, продава
го юбе, юбава девойка, продава го юбе, юбава девойка. Кога се почувствахте успяла? Имам едно нещо, което на мен много ми пречи. Първо, винаги съм казвала, че дисциплината ми пречи. Второ, ние сме едно поколение, което е възпитано да бъдем много скромни. Аз никога с нищо не се похвалих. Аз обиколих целия свят, 4 континента многократно. Пяли сме в най-големите световни зали. В България имам най-големите награди. Бях заслужила артистка. Никога не съм говорила за това. И пак не смятам, че аз съм много-много успяла, защото в изкуството няма таван. Всеки стига до там, докъдето може да стигне, докъдето му позволяват силите, амбициите и най-важното даруванието, което има. Така че аз оставам на това да бъда много щастлива. Какво за вас е славата? Вижте, славата е нещо много приятно. Например, сега като ходя в жури на фестивали, аз се уморявам целия ден учениците и младежите да се снимат с мен, да ми говорят на госпожа Борисова, на вие. Мен същото време това ме притеснява. Притесняваме, но е много приятно. Когато приятно, защо? Защото тези младежи, ученици, деца, те виждат в тебе, нека да го кажа, един еталон за едно пеене, което ти можеш да научиш, да усвоиш. И все пак това ти дава едни криле. Приятно е, хубаво е. Струва ли си славата? Славата винаги си е струвала, според мен. Ако си е постигнал. Ще се пошегувам малко, защото когато постъпих в радиото, имаше едно предаване, откакто се помня, се пея. И ние много се шегувахме с него, но така вече от позицията на моите години, човек, нали, като поостарява и омъдрява, виждам колко е вярно. Например, аз съм пеяла от много малка, от предучилищна възраст. Жените от моето село пееха прекрасно. И ние тичаме, обикаляме около тях и по начина на подражанието се учехме да пеем. Но тогава никой не е мислил за пеене. Ние просто пеехме. Така и аз пропях. Вече като по-голямо момиче в гимназията пеех. Там нямаше оркестър за народна музика. Оркестърът беше за симфонична музика, класическа музика. Но аз излизах пред него и пеех народни песни. Това беше чудесно. Но тогава, за времето, в което говоря, аз никога не съм си помисляла, че аз ще стана професионална певица. Аз тогава, разбира се, на самодейно ниво се занимавах с театър. И всичките ми награди бяха за театър. Аз мечтаях да стана драматична актриса, но както има една велика фраза, да, ама не. И точно тази фраза ме направи много щастлива. Щастлива защо? Писмото, което получих, това беше 59-та година. Явете се на един национален конкурс в Българско национално радио. Аз, момичето от Кюстендил, не бях напускала границите на този град. И за мен София е било нещо непостижимо, нещо далечно, нещо повече от Париж. Но, както сега мисля, когато нещата са благословени свише, те стават. Взех влака, взех едно такси, отидах в Българско национално радио. Имаше 400 кандидати за този конкурс. Как съм пяла, какво съм пяла, днес не помня, но бях приета. Това беше 59-та година, след моя 11-ти клас. И в моя живот до този момент, от целия ми натрупан опит, защото и опитът е много важен, няма ден, в който аз да не благодаря на съдбата за този подарък. Подарък да ми се позволи през целия си живот да пея прекрасните български народни песни. Нищо друго не съм правила, освен да пея български народни песни. И затова ще бъда благодарна, докато очите ми гледат. Вие сте една щастлива жена. Да, мисля да. Кога сте изневерявала?
Много сложен въпрос. Вижте, моята работа, моята професия, моето пеене ми струва един развод. Развод. Защото тогава, говоря за много, много ранната ми младост, съпруга ми тогава каза: аз няма да живея в София, който иска да пее, да ходи да си пее. И така ние се разделихме. Разбира се, любовта ме е съпътствала в живота, но любовта не ме е направила щастлива. Тоест, вие сте избрала кариерата да бъде на първо място в този период от живота си? Просто така се получи, така се случваше. Бях ухажвано, харесвано момиче, но не се получи. Вашата рецепта за щастие? Моята рецепта за щастие е да следваме мечтите си. Моята мечта беше да пея и аз през целия си живот пея. Благодаря ви за това интервю.